Руските войски навлизат в селото на 21 януари 1878 година. Това е първа дивизия от 9-ти хусарски киевски полк. В селото идва командирът на полка Александър Николаевич Корф. На следващия ден през селото преминава втора дивизия, която поема към Батак. Местните турци си тръгнали още преди руснаците да навлязат в селото, но заедно с тях си тръгнал и ктиторът на мястото за днешната църква – Сотир Паунов. Той бил женен за туркиня и приел мухамеданството, но завещал земята си за християнски храм. Свободни, но не съвсем. След края на руско-турската война бяга попада в пределите на източна Румелия и остава в пределите й до съединението през 1885 година. След това дошла сръбско-българската война, в която участват мъже и младежи от бяга. Началото на 20 век било посрещнато с радост. Държавата започнала своето истинско развитие за пръв път след освобождението. БЗНС придобила определяща роля в региона. БКП също намира почва за развитие. Постепенно хората започват да се връщат към нормалното си съществуване. Те се заемат със своето основно занимание, отглеждането на плодове и зеленчуци. Не е странно, че БЗНС на Александър Стамболийски намира най-много привърженици в селото след края на войните, но на 9 юни 1923 година е извършен държавен преврат и Стамболийски е убит. На 22 септември започва въстание, в което се включват и земеделците от бяга под ръководството на Георги Македонски. Социалистическите идеи също намират почва в селото и в него е създаден Революционен младежки съюз. Създават се две кооперации – Съединение и Обнова. През 1928 година селището е електрифицирано. Водопровод обаче се появява 10 години по-късно. През 1939 е създадена и първата пощенска станция. ЖП линията Бяга е спирка от железницата Кричим-Пещера. Тя е открита на 12 декември 1937 година, след като дълго време селото изпраща писма до редица инстанции, за да обоснове необходимостта от този вид транспорт. Първите писма са изпратени до Министерството на транспорта още през 1925 година. Заедно с тях прошения се изпращат от Брацигово, Козарско, Куртово, Конаре и Пещера. Първият влак по линията се управлява от цар Борис III. Той слиза на гарата в Бяга и приема букет цветя и приветствие от 10-годишната тогава Велика Янакиева. Самата тя участвала в едно от най-важните исторически събития на селото си. Велика Янакиева написва неговата история, обхождайки редица музеи, търсейки източници, в които е споменато селото. Дълги години отнема работата по разкриването на източници за манастир, който в миналото се е намирал на мястото на днешния, възстановен по нейна идея Параклис, Свети Атанасий. Жителите на Бяга са и сред участниците във войните, водени през миналия век. Имената им са изписани на паметник, който може да се види в центъра на селото. На него се четат имената на загиналите по време на партизанското движение. Бяжени са участвали в Балканската война през 1912 година, прераснала в междусъюзническа, а после в Първата световна война. Загиват подофицер Данаил Кълчисков, сержант Благой Влахов, редниците Димитър Калоферов, Атанас Николов, Атанас Ламбо. В началото на този век Бяга се побратимява с френското село Сент-Треви. Считано от август 2007, всяко лято група хора от селата си ходят на гости. Празникът на Бяга е първата седмица на юни.